култура. Няма такова пеене. За сега имат голямо желание и аз ще успея да ги науча. Така уча и малката внучка, тя е на 6 години, опитва се да пее, знае няколко песнички, не е така научена. Ще се опитам да науча и нея с по-мънички деца. Желаем ви много здраве, за да продължавате. Благодаря. Ние ще чуем още една песен на вашите ученички. Сега ще пеят Дили Ива и Жасмина. Мома ми се насмяла.